За трети път Софийският апелативен съд ще решава за мерките за неотклонение на бившата шефка на митниците Петя Банкова и бизнесмена Стефан Димитров. Те са обвинени за участие в престъпна група за контрабанда и корупция. До сега два пъти делото се отлагаше заради адвокатката на Банкова, която беше в болничен и не се явяваше. Стоян Нешев следи темата. Слушаме те, Стояне. Добър ден. Най-после започна съдебното заседание на втора инстанция за мерките за неотклонение на Петя Банкова и Стефан Димитров. Както казахте, то два пъти се отлагаше. Сега адвокатите на двамата обвинени искат клиентите им да излязат на свобода. Те са в ареста от две седмици. А другите обвинени по това досъдебно производство са Марин Димитров, който е баща на Стефан Димитров, но той е на свобода, както и Никола Николов Паскал, който се издирва. От вчера обвинен е бившия главен секретар на МВР Живко Коцев. Той е на свобода срещу 20 000 лева гаранция. Информация на Стоян Нешев. Следим темата и в следващите емисии новини.